Ами, готов ли си? Да пукам. За какво е това? Блицовете? Не, това си е четвърта част. Да, готов съм за всичко. Блицовете накрая. Какви плакати имаше в стаята си като младеж и как се снабдяваш с музика по това време? Notorious B.I.G. имах един огромен плакат негов, който беше май от две части, от някакви списания. Който вътре се отваряше на 8 и от следващия брой пак се отваряше на 8. Не знам, някакво немско списание май. Браво имаше. Не знам, огромен беше плаката на Notorious B.I.G. Имах на Prodigy от другата страна в стаята. Не исках да слагам други. Някакси аз не бях от тия деца кефиха цялата им стая да е ушарена много. По-изчистено си ми беше на мен. Снабдявах се с музика от съседи. Всичките съседи там в Исперих, които ми бяха по-големи от мен. Те намираха от някъде. Аз чувах махлата като слушат някакви неща и ми се молих за касетки, презаписвах някакви неща. След това от Русия си купувах от един рок-шоп, се казваше. Там крадяхме касетки оттам и така нататък. Страшна работа беше. И така. Само Утенки Династия Бига, това го каза съвсем скоро. Да, слушахме много Утенки и покрай това слушахме Династия Бига, защото бяха най-близката. Разви я тая тема малко. Най-близката българска група по звучението. Тогава са били големи фенове сигурно на Утенки. Ами, те по-скоро като Grave Digger са направим проекта. Да, там всички приближени, но Утенки слушахме много. Имах един приятел момчил, момата, който беше най-големият фен на Утенки, който познавам. Он ги знаеше всички, кой на кой е братовчет, брат, приближени групи, целият U Family. Такова Family са огромно Family. Те са 9 човека и са като... Да. И тогава момата, беше голям маняк. И от него съм вземал някакви неща, той не даваше пък нищо. Това е страшен изрик. И какво да ти развия друго? Много Утенки слушахме. Много Onyx слушахме също, много. Такива агресивни неща, агресивни рапове много. Въобще не се кефех тогава на Тупак, примерно, ми беше супер смешен. Много ми беше миличък такъв някакси, разбираш? Тупак по това време, кое? С Dear Mama и Mia Against the World. Дълго после излезе двойня. Да, може би да. Ти говори за 93-та. Ни малко по-късно почнем да ги слушаме. Аз 93-та съм бил на 7-8 години. Аз ти говоря вече до 12, 13, 14 такова. Разбираш? Горе от това слушахме агресивни неща много. Какво пазар? Да. Виж сега един професионален въпрос, Trick Music. Да. Поздрави за Trick Music. Поздрави за Лъчо. Един друг кълпазарен. Даже Лъчо ми беше дошъл веднъж на гости с тебе. Тогава му обяснях какъв фотоапарат мисля да си купя и да почна да правя музикални клипове. Помниш ли? Да, се бяхме да папкаме сендерите на супичка. Да, нещо, не знам. Да. Добре, той пита кои проекти те удовлетворяват повече. Той, това, че се познаваме, съм приятели, той се подхожда професионално към въпроса и се надявам такъв отговор да му дадеш. Това е по-скоро за хората, не толкова за него, може да се пита лично. Кои проекти те удовлетворяват повече? Високо бюджетите, в които можеш да разполагаш с екип, по-добра камера и техника, осветление и така нататък, но пък се ограничен в това да постигнеш идеята и визията, която артиста желае. Да тия да ти се поставят. Да. Или нискобюджетните, където можеш да прокараш своите идеи и виждания до край, но пък за сметка на това, нали, си ограничен към бюджет за екип, техника, реквизит. И двете неща са много яки. Но мисля, че напоследък по-високо бюджетните, които... Не, вече ми дават по-голяма свобода, между другото. Издиваха ми ги в началото, когато почвах от нискобюджетния режисьор, да почна да има малко по-високи бюджети и тогава изпълнителите искаха да наложат определени стандарти. Тогава малко повече ми извиваха ръцете, но сега малко съм се доказал някакси с годините, така си мисля. Мога да кажа, да, това не ми харесва, мисля, че има начин да стане по-добре. Общата ни камера умря, но имаме тая тук. Да. И някак сега искам да има малко повече бюджет, за да можем да направим по-интересни неща, които имат нужда от ресурс, защото нискобюджетните сме ги изиграли всичките. Аз имам 200 клипа. Разбираш? Станаха, да. От тия 200 клипа 180-170 от тях са нискобюджетни. И всички идеи сме минали, всичко сме направили, което е интересно. В смисъл, вече трябва да почнем в прекалено авангардни неща да влизаме, но можем да влезем в авангардни неща, ако и музиката е авангардна, но то няма авангардна музика. Тук всеки иска да прави поп музика. Сега си разбираш. Но те ме потърсиха мен, защото искат да направим поп парче. Разбираш ли? Търся друга аудитория. Да.
Аз съм станал влязъл съм в стереотипа на този режисьор, който може да ги изкара на поп нивото. Разбираш ли? Да. И те са бият двете неща. Той всъщност лично накрая казва като послепис, предполагам, има и такива видеа, в които клиентите се доверяват напълно и си успял да реализираш ефектно нали, своята идея. Има, естествено, има. Да, много дълга тема. В общи линии да. Добре, диграфиста, което пак е лъчо. Така аз го разбих въпроса и към сега ще му вкараме всичките на пола. Добре. Трик мюзики. Диграфиста от Digraphics, нали? Да. Той пита така, от коя техника си най-доволен, като за техника говоря, нали, апарат плюс обективи и периферия, с която можеш сам да се справиш, а не камера от рода на Red, когато върви с екип и сумат и периферни устройства. И с редове и сами сме бачкали, затова нямам кръст, между другото много боли кръста, защото целият Red сетъп е много сериозна тежест. Напоследък много снимам се на Sony Alpha 7S2 с външен рекордер, 4K рекордер Shogun и една нова стабилизираща системка Moza се казва. Ако това му отговаря добре на въпроса, много съм доволен, защото примерно Наско Колев и Сантра, последния клип, техниката, рентала беше порядъка на 300 лева примерно. Бюджета на клипа е много малък. Бюджета на клипа на Наско Колев и Сантра е 2000 лева. Но направи 9 милиона гледания май вече. И не изглежда като за бюджет за 2000. Тоест, това пак ми отговаря. Това е ниско бюджетен клип, който просто със старание и с малко по-различна песен и въобще. Сантра, между другото, е човек, който колкото по-странно, толкова по-добре. Тя не влиза много в рамки. Примерно, с нея сме правили един късно за романтика, с кажа, един клип Розов, който е такъв сниман на морфен обектив, мисля 16:9, обаче е стеснено два пъти и след това е разширено и е много такъв, много различен клип. Да. Добре. Не знам колко влязох в детайли, дали влязох много в детайли. Той ще каже в коментарите, Лъчо. Ако не кажеш, повече такива въпроси от тебе. Да. Добре, 10 бързи в движение и очаквам директни, откровени отговори, без много да му мислиш, окей? Да. Колко кила си? 107. Що снимаш чал, бе? Защото имат бюджети да си изпълнявам някои неща, които искам, а не мога да други места. За пари, естествено. Нервак ли си? Ами, да, понякога доста. Къде ти е косата? Няма, ген братче. Ял ли си змия? Мисля, че да. Мисля, че съм ял змия. Женското на коче е? Овца? Не, коч, овца, пръч, коза. Yes. С кикецо се мали гледа надолу. Хванахме ли го? Джордан 6, момче, инфраред. Първия. 91-а Джордан е спечелил първата си титла с такъв. Цял не искам да го кажа. Белите не могат да скачат. Да. Цял не искам да го кажа. Не съм ги вадил, извадих ги специално за Илю. И сега се тръгваш по чорапи. Едно време така беше. Аз едно време не съм виждал по това време. Бомбен, тук виж колко народ сме имаме и го канал. За какво би умрял? Даже се чуя, че толкова много мислиш. За какво? За семейството си бих умрял. Дава ли си по-яко интервю някога? Не. Сега трябва да приключим, нали? Не мога да приключим интервюто. Не. Колко процента от казаното днес е истина? Всичко. Аз не сдържам особено много. Добре, сега ще видим колко не сдържаш. Сега ще изтеглим победителя от играта, която правиме. Атила, предния гост, зададе въпроса и посочи наградата. Въпросът му беше кои са оригиналните членове на Манагва Свенг. Естествено, това се е SBM. Купете този албум, освен да го печелите. Не могат ли повече, май, не знам. Мога да свържат с него, той може и да има. Той няма, ама аз имам. Добре, тук какво има? Стикерче? Да, бонус стикерче на Outing Тук има книжка, няма да я отваряме, който спечели да си я види. Да. Кубечок какъв е? 8 човека са дали берем. Иначе е пич. Не мога да края на къде се разговори. Да. Жепеец, SBM и Remax в основата. Хората, които смятаха, че Dark Step е вътре, че Атила е вътре, грешат. 8 правилни отговора. Сега вещата ръка на режисьора ще каже кой е печели. Вещера. Да. Илюминат, масон. Илюминати. Ми дай ми. Илюминат, луминесценти. Петър Иванов.
Петър Иванов 20% от българите се казват Петър Иванов. Той печели. Той си го има написан в сайта, по който отговорил да не пише... Аз пише... съм Павлин Иванов, разбираш? Почти също. Пак глупост. Петър и Павел. Да пише в фейсбук страницата на Радио на ръба. Глупости. Тя стана на Юмрук. 42, как се казваше, бе? Беше ли Петър Иванов? Юмрук или 50 стотинки на лично съобщение с данните за как да му изпратим наградата, се разбереме. Сега обаче идва време за новата награда. Той ще ви зададе неговия си въпрос. Аз през това време ще взема турбата с наградите да кажем за какво ще играете. Давай, кажи. Кой член от Ума и Дума участва в първия ми музикален клип, който е сниман преди точно 6 години и 1 месец, примерно? Може да му кажеш другите двама в видеото кои са? Няма нужда. Няма нужда да казвам как се казва видеото. Първият ми музикален клип, казал съм го много пъти на много места. Добре, аз ще дам бонус. Малко да разучат хората. Казва с 3 песента. Кой член от Ума и Дума участва в... Да. Всъщност е рапър в първия ми музикален клип. Трябва да дам 3 въпроса, 3 отговора. Не си длъжен. Както искаш, ако искаш им дай, майде. Да отворим единия. Гошо от почивка. Ето ние от Ума и Дума. Аз 3 отговора давам възможно. Дай 3 от Ума и Дума. Няма да дам 3 от Ума и Дума. Добре, няма, айде, отговорете. Един от Ума и Дума участва. Сега ще ми кажа за какво играят. Значи тук има плакат, има тениски, има касетки, има и дискове. Ако искате, ето, да ми кажете, че имаме само един албум и всеки път май Мечока да кажа. Има ли още албум на Мечок? Може би други албум, не знам. Айде, аз пробвам да хвана нещо друго, което не е диск. Каквото искаш. Има много дискове. Ой, това е голямо. Сега, това голямото ще трябва да добавиш още. Така ли? Ето са две, мисля вътре. Едното ли да хвана? Не са или едно? Две са май. Да, едното трябва да извадиш. Сега ще видим. Това са тениски. Това е отворя. Отваряме. Това е тениска на супер. Така. Оги. Чисто нова с етикета, както виждате. Дай, тук има и цена, даже да кажа ли цената? Има ли цена? Не казвам. Супер, това е отзад. Това е отпред. И това е Хиксел. Слеска. Сериозен рапър. Отговаряте кой от Ума и Дума участва в първото видео на Баша и играете за тая тениска. Това е. Трябва да се направи накрая. Хората, които знаят, с които ще правим тениски, няма да правим тениски, също много интересно нещо ще направим. Стегнете се малко, защото се бавим. От една година се бавим. За нещо много яко, между другото. Това беше Баша. Приключихме ли? Втория Юмрук приключи. Благодаря, че беше наш гост. Чакай сега да приключим. Айде.